cruising down the street in my 6-4, knocking the freaks, macking at hoes. Black super spold, everything original. Top down, 2D, 4 pistol. Здравейте всички от Xbox, аз съм Веном Дечесън, но и сега минавам гадната мисия, която най-накрая успях да ми намерих място, откъде мога да стрелям. Сега тук, сейдбол, взривяваме да, глупост. Мисията се казва Bomb in the Base. Нето май най-накрая я минах. Се надявам, поне се надявам да съм я минал. Беше ми доста трудно, понеже не знах откъде точно да ги стрелям. И после като видях в Grand Theft Auto Missions, откъде може, реших да стрелям от там. Доста пари да е тази мисия, както виждате. Само не знам къде ми е Баншито. Банши тука. Кой знае къде. Вече, за съжаление, нямам превоз по море. Глупости говоря, бе. И да, от много време не бях качвал епизоди, но просто нямам никакво време. Все пак е лято. През лятото не мога цял ден да се пред компютъра. Тоест аз мога да, ама не мога... Абе, няма значение, сещате се. Какво да кажа, Team Fortress 2 вече е безплатна в Steam, в Grand Theft Auto форума са го постнали, един пили го постна. Ако някой иска да играе на Team Fortress, моля да е някой, който наистина може да играе, поне малко тази игра, може да инсталира, знам къде да изтегли в скобки Steam. И това е, защото не, някой ми кае, а играем Team Fortress и след една минута ме пита, а, какво е това Team Fortress, бе? Това няма никакъв смисъл. И пишете коментари, ако искате да качвам един клип за Age of Empires 2. Age of Empires 2 ще играем с Алекс. Намислили сме го, защото вече в YouTube мога качвам клипове до 1 час, което означава, че сега този клип може да е по-дълъг от останалите клипове, които принципно качвам. Така че няма да се притеснявате, ако е много дълъг. То Age of Empires е много готина стратегия. За мен е една от най-добрите стратегии. Много ми харесва. Само как да влезе тук ми... Сега какво? Чита! What the fuck? What the fuck беше това, бе? Еко, моля ме, обясни какво по дяволите беше това. Уоу. Странна работа. Знам, че имаше някаква мисия, ето, нарочно трябваше да умреш, ма нарочно. Или май нямаш такава мисия. Нямам идея. Беше малко нувърско да се хвана така. Сега ще изгледам цялата кът сцена да видя какво точно трябва да се прави, че се излагам. Last request, yes. Трябва да закарам до Crusher. Чакай малко. Аз влезнах в колата. Веднага тя гръмна. А то ми говори сега до Crusher да закарам. То нещо се байк с мен. Бей от тука, ей.
е най-накрая да кача аз пък епизод на Grand Theft Auto 3. Много съм very excited. Чай малко са. Кръв. Имам кръв. Имам шилна кръв. Сега. Нека помисля практически. Не ще смея да влезна в тази кола. Оу, станах жив! Честито е, смеши! Възо питаш да му убиваш, дева смешника, дева. Ще му убива той, клошар такъв. Е, гад и базика беше това. Е, как успях да излезе от тази кола преди гръмне? Това беше много странно. Уоу, значи е било възможно, не знай, че може. Готино. Доста готино, да. Само ако някой ми каже къде се намира това на мапа. А, сетих си. О, странно. Добре, пишете в коментарите дали е човешки възможно да избегнеш от тази бомба, защото ми е малко странно, че го направих. Мисля, че нещо се обърка. Щом съм продължил, мисля, че се как трябва. Ха-ха. Тая мамната кура. Се тия е. Да, много добра камера. Направо жестока. А, е, това вече е друго. Не знам как някой ще контролира лодка от... Вече май минах в другия град, така ми се струва. Аха. Сега ще видя. Да, вече съм в другия град. За което доста се радвам. Защото първи сезон на епизодите ми свърши. Точно така. Тоест... Първи сезон ще започне втори, който все пак продължава от същите епизоди. Това е никой значение. Да. И сега малко се разходим като за финал. Yakuza Stinger. Yes! Това е една много готина кола. Една от най-добре направените в Grand Theft Auto 3. Йом. Се разходим малко из града, аз викам. Тъмън са. Някакво. Тъмън до новата къща да сейфаме, точно. Супер, тъмън да видим къде се намира. Тук има още някаква кула. О, и банши. Все едно съм попаднал в квартала на богатите, бати кеф. А, така само си пусна близката камера, че така съм си свикнал да игра. О, да. Много се радвам, че до сега всичко съм при legit. Legit означава, че съм го минал без никакви кодове, без война, без глупости. Така най се кефа аз, когато мина или превърта и няма значение, някой игра е така без допълнителни неща. Просто с моите си умения успея да го направя. Аз нямам големи умения, но пак някакви елементарни имам. Така, сейфаме. Точно тук, старите сейфове вече ги овърритваме. Точно така. И това е всичко от мен, верно деше се едно. Радвам се, че гледах този епизод. Най-накрая направих епизод, който вече минахме в новия град.
И скоро очаквайте продължа с... Я, отражение. Готвим отражение от тук. И скоро очаквайте продължа с епизодите. Надявам се по-често вече да започне да правя. И това от мен. Довиждане.